Хайде да се потопим в една история, която ни връща към самата същност на писаното слово и към един човек, който му вдъхва съвсем нов живот. Представете си една тиха малка уличка в Плевен. Зад една стара порта се крие място, което пази паметта на буквите. В центъра на това уникално пространство стои един единствен човек. Човек, който пази историята и буквално я пресъздава със собствените си ръце. Неговото име е Диан Павлов, но повечето хора го познават просто като Джими. Той е художник, дизайнер, творец, всичко в едно. И точно тази комбинация му позволява да възстанови една машина и да проектира цяло преживяване около нея. Да й вдъхне нов съвременен живот. Той изработва първата и единствената по рода си ръчно направена реплика на Гутенберговата преса в България. Това е символ на една цяла епоха, възкресена от волята и уменията на един единствен човек. Той нарича това пространство творителница описменех. Тук не става въпрос просто да гледаш експонати зад стъкло. Абстрактната история изведнъж се превръща в нещо реално, нещо осезаемо. Но защо всичко това има значение днес в нашата дигитална епоха? Тук вече преминаваме към по-дълбокото послание на творителницата и то е изключително актуално. Тук виждаме един много силен контраст. От едната страна е писаното слово, родено от човешкият гений, а от другата страна е дигиталната дума, често мимолетна, изгубена в безкрайния поток от информация. И така стигаме до един фундаментален въпрос за нашето съвремие, в свят доминиран от екрани и пиксели, където комуникацията е мигновенна, но често толкова повърхностна. Дали не сме изгубили нещо ценно по пътя? Дали думите ни все още носят същата тежест, както в миналото? Работата на Джими ни напомня, че думите и историите не са само информация. Те са наследство. А това наследство оцелява благодарение на хората, които да го съхранят и да го предадат на следващите поколения.